Звездата на българския футбол Димитър Барбатов награди победителите в детския турнир Даниада. Както може би стана традиция, Бербо излучи цялото събитие на живо на своята фейсбук страница, като след награждаването остана и се снима с всички желаещи. Победител в надпреварата стана отбора на Ботев Пловдив, след като на финала победи с 2 на 0 Соло Антон Попов от Петрич. На трето място се класира отбора на Соло Климент Охрицки от Пловдив. Бившият футболист на Манчестър Юнайтед и Тотнам раздаде на всички награди, като имаше и няколко индивидуални приза.